Дами и господа, тук при мен вече са новите ни гости. Стефан Иванов, Михаил Неделчев, Евгений Бакърджиев. Добре дошли ви казвам. Вчера беше 10 януари. Гледах специално централното видео на BTV, още най-голямата телевизия, би трябвало там да е най-популярните новини, така да се каже, най-гледаните, така или иначе. Имаше за бомбардировката 1944 година на София, за 10 януари 1997 нямаше. Организира се протест, имаше в социалните мрежи организация, че се прави голям продукт, 10 януари се възпомена. Кьоровчина площада 5 човека. Какво става? Какво се случва? Очевидно, този вчерашен протест не беше организиран добре. Като всички други беше организиран, пак по същия начин. Не беше някакси ясно мотивиран. Включително не беше припомнено и самото историческо събитие, което наистина е много значителна дата в нашата най-нова история. Аз съм убеден, че просто някакси хората не че се измориха и не че протестите угаснаха и така нататък, както се внушава. Просто вчерашния ден не беше сполучливо. Да ви кажа как прозвучаха коментарите във Фейсбук и в другите социални мрежи. Видяхте ли, няма нито един, излъгахме ги. Чакаме, до вчера беше, видяхте ли колко сме се, видяхте ли, че няма. И аз чух тази така интерпретация, която според мен беше неточна. Добре, какви са полките? Възможно ли е да има протест? Говорейки от вчера, 10 януари го помним всички. Хората на улицата, огромни неща и така нататък, парламента, обгражданията, революционните песни на БСП, си ги спомняме. Клара Маринова беше тази. Клара Маринова беше централна фигура в тези песни. Баш певица. Искам да ви попитам, възможно ли е да има протест и движение без лидери, без партийна организация? Очевидно това се опита, като че ли не става. Истината е, че според мен паралелите трябва да се направят, за да се направят изводите. Точно така, това се опитваме да кажем. 96-7 година зимата, на онези протести, които ние организирахме и проведохме, имаше много важни неща. Нека аз да кажа като председател на целия този щаб, в който бяха всички синдикати в България. Така беше. Бяха всички партии в дясно и в центъра в България. Бяха студентите. Така беше, помня. Бяха всички браншови организации. И освен това, хората имаха страхотно доверие и желание за промяна. И 10 януари всъщност беше стартовата дата. След нея, за 4 седмици, до 4 февруари, ние превзехме България. Ние затворихме границите, затворихме пътищата, автогарите, влаковете спряха да се движат. Градовете бяха окупирани, клекнаха, паднаха. Всичкото това беше, защото имахме кауза, беше ясно, цивилизационен избор. Стига с източната и азиатска ориентация. Искаме да сме европейци, искаме да сме в европейско семейство. НАТО. Искаме сигурност, искаме друг избор да направим. Нашата държава трябва да е част от Европа. Това ли липсва? Това е положителната част от прочита и действително тази огромна събудена гражданска енергия. Тогава е нещо, което напоследък не се е повтаряло, не знам доколко може да се повтори. Само, че има и няколко неща, които трябва да си кажем, които са отвъд това. А именно, че основните три неща, които тогава имаха като очакване хората, беше на първо място, разбира се, да се стабилизира държавата. Чисто финансово, тъй като тя беше в процес на свободно падане. Второто нещо беше, което беше заложено като очакване от страна на протестиращите тогава граждани, парадоксално това и в момента е абсолютно валидно, това е да бъде подменен радикално фалшивия политически, икономически и духовен псевдоелит, който към онзи момент дерибействаше. Не е изпълнено това нещо към момента актуално. И третото, което в много голяма степен се очакваше от хората, които тогава получиха огромната власт, това е да въздадат справедливост срещу виновниците за тогавашното състояние. Нищо от това не стана. А в това се крият част от отговорите, защо и в момента в доста напредналата част от времето, което се състоят тия протести, две от тия три основни искания, които така аз си позволих да кажа, не са изпълнени в този смисъл актуални. Тоест, ние не можем да кажем само положителната или само отрицателната страна на датата 10 януари. От тук на къде? Различните недоволни граждани и протестиращи гласуват за различни десни партии, имат различни избори. Очевидно, това обединение 97, когато алтернативата беше СДС и точка, и беше избрано, имаше потресаващо мнозинство, правеше каквото си иска. Сега го няма. На къде?
сега аз искам да кажа и това, че за съжаление успя една от идеологическите подмяни, които направи Комунистическата партия. Това, че протестиращите не трябва да се свързват, това, че студентите, примерно, не трябва да декларират политическата си... Това беше внушение. Това просто беше внушение и това внушение успя. Значи, съвсем ясно... От БСП внушение? От БСП, разбира се. Съвсем ясно е, че студентите отначало ще протестират спонтанно, но в някакъв момент всичко това трябва да получи... Студентите дойдоха накрая, преди това имаше 5 месеца хора на площада. Разбира се, преди това имаше толкова време хиляди и така нататък. Хиляди. Но това се внуши на студентите. Студентите през последните 2 месеца станаха най-активните. Те станаха лице на протеста, което е чудесно, разбира се. Но става въпрос, че трябва в момента да се потърси консолидация между всички тези участници в протеста. Добре. Освен това, не е верно, че няма кауза. Този протест, тази гражданска енергия, която отново е събудена. Каузата е ясна. Независимо от това, аз слушах много внимателно това, което говореше министър Стойнев. Той е очевидно един компетентен човек, очевидно един човек, който желае да разгръща действително икономически дейности, но същевременно всички сме свидетели на безумните назначения, които не са само на Пеевски, а са цяла поредица от какво ли не, включително ето последното назначение, което се прави по този начин в сферата на правосъдната система. Още не е станало, но се предлага и така нататък. Значи всичко това някак си би трябвало хората... Професор Дачев, ако сте прав, това трябва да се превърне в кауза, в голяма сила в движение, както каза Бакърджиев. Значи, БСП не са в състояние, това искам да кажа, БСП не са в състояние да преценят защо те пораждат такава спонтанна неприязън у хората. И ще кажа каква е според мен една от причините. Те продължават, те си реанимираха, така да се каже, своето съзнание, че те са единствената партия, която може и трябва да управлява. Така изглежда на този фон. Значи, това е тяхна колективна психология. Във всяка партия винаги се разгръща и се култивира Вижте, разчистване направиха Румен Петков, Румен Овчаров. Там също има една промяна. Не казвайте, че не се случва. Естествено, че има, но много важни фигури са навън. Но същевременно това, което ги поддържа като маса, за съжаление, те продължават да му насаждат една носталгия по отношение на най-мрачните комунистически времена. Това е альтернативата. Може ли да са живи на този фон? Кажете ми. За да приключим с каузата и да вървим там. Да. Кауза, разбира се, че има. Само, че тя не е единна, не е споделена. Морална е каузата ли? Не е политическа, не е икономическа, морална. Точно така е. Те искат морал в политиката. Обаче, веднага отварям скобата. Разговарям с хора, които лидират в протеста. Едните ми казват, ние няма да направим никаква организация, защото дори няма да гласуваме на следващите избори. Другите ми казват, ние ще гласуваме, но не знаем за кого. Протести, най-ниското гласуване изобщо в историята. Какъв е проблема? Значи, питам аз, добре тогава, като се свали това управление, какво е вашето желание за участие? Те казват, да контролираме следващото управление. Контрола на едно управление в една нормална цивилизована държава се изпълнява с политически средства. Политическите средства са създадени от обществото, политически формации. Няма как да се обърне и само в България да правим нещата по някакъв друг начин. Само, че това е абсолютно верно. Само, че много голяма грешка е това, което и между другото това е един от основните фактори, който доведе до един застой в разгръщането на това протестно движение, което в момента се състои. Това, че се опитват определени среди с методите и с действията и с начините на действие от преди 17 години, пренесени автоматично, да събудат сега нова енергия. За кой говорите конкретно? Не може с методите на 96-97 година, в което всичките ни, които сме на тази маса, сме участвали, да се опитвате да съживите в момента същата гражданска енергия по същия начин. Вижте какво питат зрителите. Вижте за въпросите. Да. Вижте. Ива Ангелов, какво е реформаторското на Меглена Кунева, след като е министър в управлението на НДСВ и БСП? Те казват, добре, съживявате, ма какво ми прави? Вие казвате, не се организират, трябва в отношение на БСП. Те ви казват, това, което се поява, като реформаторски блок, нали най-коментирания в момента. Какво е реформаторското с тези хора? Значи, реформаторския блок, аз съм най-възрастният член на гражданския съвет. Така ли стана? Така стана, да. Така стана. Това са млади хора, това са нови поколения. Аз ще ви призная тук пред цялата аудитория, че на мен понякога ми е трудно да влеза в техния език. Това са други поколения. Добре, какво като са други поколения? Меглена Кунева беше министър преди 5 години, не е преди 100.
И те действително, примерно при тях, начина по който мислят политиката, разговаря се за политиката и така нататък е твърде различно и от това, което господин Иванов каза. А да не говорим за първите години, когато ние бяхме активни за 90-та, Говорите за 91-та, Радан Кънев, за тези нови млади лидери. Аз я вижте Радан Кънев, какво каза, да ви покаже новото поколение как е. Нека да видим тези два цитата, колеги. Радан Кънев, лидер на ДСБ. Вижда се, че ГЕРБ не върви в насока, която да позволи да работим заедно. По Нова телевизия на 6 ноември 2013. Това е преди 2 месеца. И, нека да видим сега отново, Петър Москов, зампредседател, дясна му ръка. От думите на Томислав Дончев съм обнадежден, има варианти за общи действия с ГЕРБ. Сега, какво бе това новото поколение с 2 месеца си преосмислиха позициите? Веднага ще кажа. Значи, имаше писмо, обращение на студентите. По повод на това тяхно обращение... Това е епистоларна литература. Не, писмо, обращение, не, това беше открито писмо. И то беше отправено към формациите, които искат оставката на правителството. Те какво казват? На тази база се състоя разговор между именно Петър Москов и други представители на реформаторския блок с студентите. И при тези разговори имаше съгласие, че трябва на тези по-късни етапи да се присъедини и ГЕРБ. Това е просто. Понеже ставаше въпрос за поколение, аз да ви кажа, че съм от същото поколение, даже съм малко по-млад от споменатите Москов и Кънев. И да ви кажа, че политическите поколения са нещо по-различно от чисто биологическите поколения. Защото ако има хора, които са се решили, че на 35-40 години могат да почнат да се занимават с политика, има други хора, които са занимали с обществени процеси от преди това. Но това не ги прави старо поколение. Ама как се занимаваш преди 2 месеца? Се носят точно обратно. Нека кажа нещо, което според мен е изключително притеснително и заради което изобщо ние създадахме демократично действие преди доста време. Считаме, че начините, по които, това се опитах преди малко да кажа, се опитва да се подходи към решаване на проблемите в българската демократично пространство като цяло е сбъркан. Какъв е Сега ще ви кажа защо. Хората се притесняват, че това не е сериозно. Казват, до вчера ГЕРБ бяха най-гадните, днес сме заедно. Не, това че естествено, че не е сериозно. Само да ви покажа коментар. Дайте ми за Меглена Кунева същите коментари. Не може така. Ето ги. Нека да ги погледнем и тях. Радан Кънев. Няма да има коалиция между ДСБ и партията на Кунева. Обеден съм, че писмо от НДСО няма да получи. Съм много щастлив от това. Май 2012 казват жаме. По никакъв начин никога. И нека да видим следващите коментари. Радан Кънев. За мен няма съмнение, че реформаторска формация в България са партия движение на България на гражданите. Как за една година няма съмнение вече тия са реформатори, като лани ти викаш, че не мога ги гледаш? Разрешете ми да довърша това, като бях започнал, защото той е в контекста на току-що прочетеното. Разбира се, аз нямам никакво съмнение, че за разлика от начина, по който можеше да се опита да се преформатира на принципи и на ценности българската десница, реформаторския блок пое точно в обратната посока. Не се формираха някакви тези ценности и каузи, около които да се обединят. Събраха се няколко партии, които не можаха да преминат бариерата, с цел да я преминат следващия път. Бакърджиев по тази тема. С една дума, защото трябва после рекламите. Една дума. Не, така разбира се. Добре, след рекламите ще го обясните. След рекламите. Добре дошли обратно в студиото. Стефан Иванов, Михаил Неделчев, Евгений Бакърджиев. Преди рекламите вие казахте, че извода, който може да се направи от начина, по който беше сформиран така наречения реформаторски блок, е, че това е механичен сбор от партии, чиято единствена цел е да прескочат бариерата. Михаил Неделчев, имаш коментар. Разбира се, че не е така. Първо, от какво се разбира? Имаше един голям стрес сред всички хора, които принадлежат по някакъв начин след изборите. И това беше съвсем съзнателно усилие, това събиране на тези партии, съвсем съзнателно усилие, за да се поправи тази грешка, която беше грандиозна грешка. Смеглена Кунева, как пътя стана от стреса от десните, кога стана дясна? След което мисленето, което владее в реформаторския блок, не е мислене на кои сме точно ние като лидери и така нататък, по-скоро кои са принципите, които ни обединяват. И не случайно реформаторския блок така последователно започна да съгражда своите документи, които са направени... как изглежда господин Бакърджиев. Голямата болка на стотици хиляди българи е Съюза на демократичните сили. Който е това беше сърце. И аз ще дам само 2 примера. На последните парламентарни избори на Раковски 134 стоеше огромния надпис Костов и Кунева изчезвайте. Което беше едно безобразие. И Доган и така нататък. Това безобразие се сменя с друго безобразие. Един председател на партията, такъв беше Мартин Димитров. Беше изключен
единодушно от върховния орган. Значи не се намери един, който да каже, дайте да не го изключим. Всички събрани стотина човека изключиха го. След което всички почти единодушно гласуваха да се съберат пак. Същия този национален съвет. Ами в политиката има морал и принципи. Нали? Това искаме да бъдем. Това е една слабост, действително, на българската политика. Да се мисли... Аз не говоря за реформаторския блок, говоря по принцип. Да се мисли и да се взимат решения с оглед на моментното съотношение, без памет за миналото, за предишните процеси и без оглед на перспектива. Добре, вие сте в този граждански съвет. В гражданския съвет се мисли за това. Само, че по този начин 2 плюс 1 плюс 0 и 5 плюс 0 и такова ще даде 1,9, защото това не е да фанем и да се шием една от най-различни неща. Защо ще това би било верно? Това би било верно, ако реформаторския блок не успее да огласи добре своите позиции, своите документи. Аз мисля, че това много последователно се прави. Има и носители на тия позиции. Едно е да ми огласи позиция Жан Виденов, каквато и позиция ми огласи, нали? И нека да напомним и нещо друго, че тези неща, за които господин Неделчев каза, за принципи, за определени политики, се появиха на 3-я месец след съществуването на реформаторския. Има време за да се изработят. Тук не съм съгласен с вас, защото отнема време да бъдат изчистени. Напротив, нещото, което трябва да събере едни хора, това са принципи, а не просто желанието. Уважаеми гости, 6 точки. Нека се вгледаме в 6 точки. Аз призовавам всички. Пета гледах и моля ви се, нали, дето за пенсията ще ги оправите. 6 точки са на 3-я месец след създаване на реформата. Да видим въпроси на зрителите. Пускаме нашите зрители. Атанас Граев, господин Бакърджиев, преди 17 години бях на протеста пред парламента, но вие вашето правителство изводихте надеждите ни. Не е лош въпрос, защото става въпрос за осмисляне на дясната история. Значи, ако ще се прави десницата, трябва да каже какво мисли за бившето дясно. Която има предистория и преди 1997 година, и то 7-8 годишна. Говоря за цялата десница. Има ли единомислие по историята на дясното? Според мен, една от големите грешки на десницата е, че до сега е имало 3 пъти управление. Единия 1991 година, 1997-2001 и последният мандат, който беше от ГЕРБ. След всяко едно приключване на това управление, независимо какво мисли самата политическа сила, трябва да се направи ясен анализ на това направихме, това сбъркахме, това не беше направено. Точно така. Вместо това, и аз съм абсолютно съгласен с гражданина, който задава въпроса. Ами, ние искахме да се направи критичен анализ на нашето управление. Нас ни изключиха от СДС, защото искахме критичен анализ и се извади един календар на успехите, господин Кошов. Календар на успехите се извади. Имам чувство, че всеки, който управлява след година и половина-две, започва да се откъсва от земята, заживява в някаква друга орбита и къса връзката с нормалните хора и с техните искания. Значи такъв критичен анализ по отношение на предишните избори беше направен. Изборите. И той беше на изборите. Говоря за дясно управление. На изборите. Сега, аз искам да проблематизирам самото понятие дясно. Защото Квото е в България. Понятието дясно, десен кабинет. Филип Димитров, Иван Костов, десница. Но въпросът е, че когато говорим за дясно, говоря по принцип, даже малко теоретически. Това означава, че има левица и че тази левица е нормална. Има БСП. Ние легитимираме. За мен БСП не е нормална левица. Тяхен проблем. За сега стоят заедно и един. Значи, според мен, трябва да говорим за реформаторско мнозинство, трябва да говорим за демократична общност по-скоро. В рамките, разбира се, на тази... Коалирате ли с Д2 тогава, да ви питам? Това е проблем, който може да бъде обсъждан в реформаторския блок. Има така въпрос на зрители. Д2 са коалирали с ГЕРБ и с това? Моето мнение е, че ако продължим да говорим по този начин, ние ще катастрофираме много сериозно всичките като дясна общност, защото, както казах в началото, опитваме се с инструменти, които едно поколение се е родило и израснало тогава, да решаваме днешни въпроси. Това не е възможно. В момента проблемите на България са съвсем различни и десният прочит на тия проблеми е съвсем различен. В момента в България положението е изключително катастрофално, защото ние нямаме нито един национален приоритет, който да знаем, че след 10, след 15 години да се обединим всички хора в тази държава и да кажем, това ще е приоритет. Не много приоритети. Един. На кого подхожда повече, отколкото на една десница? Такава ясна кауза няма в момента. Тя не може да се роди в главата само на господин Бакърджиев, на Неделчев или на моята. Значи това е един въпрос сериозен и десницата трябва да поведе това разговор. Граждански съвет, реформаторски блок. Има 5-6 партии, блок не изчерпва тази десница. Реформаторския блок е една част от тази десница, не доказала се. Всъщност, какво имаме в дясно извън парламента в момента? Имаме един реформаторски блок, който е съставен от 5 формати. Евгений Михайлов, Едвин Сугарев, има ново движение. Имаме Д2, имаме дясна алтернатива, която са радикали, свободни демократи, Гергьов ден, нова алтернатива, 2 граждански сдружения. Всичкото това
Вместо да търси общото помежду си, вместо да общува, не може инженерска. Абсолютно съм съгласен. Тези снимки, които се правят между стари и нови лидери... Принципите между вас, господин Бакърджиев и Неделчев. Какво, да не би да сте комунисти, да не би да сте... Аз мисля, че ние тримата нямаме свободния пазар, не искате свобода на личността и на словото. В смисъл, кой ви разделя? Хората, които лидират в момента процеса в реформаторския блок, не задават такъв тон на разговора. Той е глагол лидирам, ми е също любим. Това откъде дойде това в български? Не, защото сега не е почтено господин Неделчев тук да го разпитваме за неща, чието решения той не взима. Той е все пак гражданска фигура. Коментираме, не разпитваме господин Неделчев. И от тази гледна точка, според мен, е изключително важно. Каузата каква е на десницата по принцип? Да направи гражданите модерни и успешни. Айде де. Това е. Това може да стане по определени начини. Такъв разговор да виждате да се води някъде. Значи, разговорите се водят по секторни политики. Ето сега, примерно вчера беше кръглата маса за съдебната система. Не канете Евгений Михайлов. Тези разговори са отворени. Това са кръгли маси, които са отворени. Вие, ако искате да ги поканите, ще ги поканите. Вижте още един въпрос на зрители. Катерина Петрова. Как така ще се коментира Струнин, след като няма представител на ГЕРБ? Хората казват, има една голяма партия и това е ГЕРБ. Да, това е много драматичен въпрос и отново се връщаме и към тази тема, която е така, може би, основна тема за нашия разговор. Необходимостта непрекъснато да се осмислят предишните цикли, предишните процеси. Това, за което в реформаторския блок се критикува ГЕРБ, е, че и в ГЕРБ не беше направено осмислене на тяхното управление. И че те оставяха, дадоха възможност, те не отговарят включително на нападките и тези непрекъснати нападки, една част от тях несправедливи и така нататък, които от средите на БСП се правят. Колегите да кажат, след седмици и години обяснение, че ГЕРБ са фалшиви, менте, мутро, милиционери, не знам какво. Днес изведнъж се оказаха чудесни. Не се оказаха чудесни. Напротив, мога да ви дам цитати на Москов, пак да ви ги пусна. Работим чудесно впечатление. Преди 2 дни излезе изявление, точно мисля, че на доктор Москов. Ние се обръщаме към всички десни, хайде да си говорим. Това е така пожелателно. Аз вчера използвах примера. Тази година имам рожден ден, добре сте ми дошли на гости, но няма да ви казвам кога и къде. Поведението на част от лидерите в реформаторския блок е сбъркано, защото те смятат, че те трябва да казват с кого да се разговаря, кои са вдясно, дали си заслужава или не, и да формулират единствено и само те като първа инстанция. В политиката това ми напомня на поведението само на един човек. На Иван Костов. Между другото нещо, когато смяташ, че ти си единствен, незаменим и самодостатъчен, ставаш болшевик по мислене и това се възприема. Между другото и до ден днешен никой не е отговорил на въпроса кой реши, че точно тия партии ще бъдат и защо тия 5, а не уния 7. Аз се говорили. В политиката няма такова нещо. В политиката някакви хора поемат инициатива и, разбира се... Само, че те имат претенцията да изчерпат дясното. И тогава не могат такива сепаратистични обединения да правят заради собственото си. За диалог. Би трябвало да са диалог. Прави се диалог, само че диалога не е ти няма да дойдеш, ти ме да дойдеш, ще покана Бъртовчеда на Кошуков, останалите не ме интересуват. Що изгонихте Надежда Анаиски? Какво стана с нея? Значи въпросът беше принципен. Синьо единство поддържаше две искания. Едното беше, че още преди сключването на споразумението, тези партии трябва да декларират, че в един много близък етап ще се превърнат в една единна партия. Това не може да стане. Добре. Значи, ето тук всички сме заради това ли изключихте? Да, това е... Тя не е изключена. Нали никой не вярва, че това е причината? Това може да е повода. Не, това е причината е много тривиална, я знаем всички. Защото тази позиция на Синьо единство... Да не е, че Надежда иска да води евролиста, а Кунева също. Значи няма такъв спор. Кой ще води евролиста? Не е воден такъв спор. Не се знае още. Всички го знаят и никой не го казва. Значи, има такава нагласа, но такова решение не се е взело. Последен въпрос от Фейсбук. Пускаме нашите зрители да го видим. Валентин Георгиев, защо не забранихте БКП, както направиха в другите бивши соцстрани? Прекрасен въпрос. Риторически аз винаги, пък и Евгений Бакърджиев и други колеги сме били за това. Нямахме мнозинство никога в нито един момент по няколко въпроса, включително още в първите години нямахме, за съжаление, мнозинство. Нямахме мнозинство, говоря вътре. Тези 137 ние сигурно бяхме 37. Да, така беше. И групата ние бяхме 39, нали, в 36-то Народно събрание. Това е 36-то.
В 36-то. Значи, както нямахме мнозинство и по отношение на оценката на как трябва да се постъпи с агентите на държавна сигурност и така нататък и така нататък. Аз си позволя малко по-различно мнение. Ние нямаме проблем с това да бъде забранен или не БКП и БСП. И имаме проблем с това, че не можахме като десница в България в миналото и в настоящето да направим така, защото обществото да приеме разумния прочит на това, че това е една диктатура, а не в момента 80% от хората да нямат мнение по този въпрос. Това е голямото престъпление. Много от нещата, които искахме, не се случиха. Нито беше отменен Народния съд, по който е съден и моя баща. Нито се отвориха и вашия. Нито бяха отворени досиетата, както трябваше. На тая тема и е член нито беше изчистена истината за лагерите и за безчинствата на Комунистическата партия. Всичко това стана, защото в СДС имаше достатъчно много хора, които ни попречиха да свършим тази работа. Имената ги знае цялото общество. Ще говорим за това. Благодаря ви за това гостуване. Темата ще продължи. Тя няма да се изчерпа. Те първа ще се разгръжа въпроса за дясното, защото изборите идват. На тия евроизбори ще се види кой къде. Кой кум, кой сват, кой на булката, брат се казва някой път и така. Продължаваме напред, дами и господа, веднага след тези много важни съобщения, които ще видите след секунда.